Когато нахлуят ужасните шумове, не чувам нищо. Не чувам, не дишам, не виждам. После всичко е тихо. Чувам удар на сърце. Вероятно не бие моето сърце. Вероятно бие нечие друго сърце. Какво съм аз? Защита на дипломна работа по архитектура в галерията на университета. Архитект Столаров ми разказа за посещението на архитект Либескинд, едно от трите световни величия на архитектурата, за негов интерес към проектите на студентите, за разговорите му с младия студент по архитектура Камен, който ме показал своето виждане за бъдещето на Кремиковци. Проектът за Кремиковци, идеята основната е от насилствена към устойчива утопия. Моят проект в жълто е замърсената зона и предвижда план за 100 години как поетапно да се изкопае замърсената почва и след което да се напълни с вода, при положение, че под Кремиковци има подпочвена вода и река, т.е. е възможно. Идеята също така е, че въздухът над водата е най-чист и затова аз предлагам едно решение за Кремиковци, което е от една много замърсена зона в момента да се превърне в една най-чиста зона за отдих и за живеене. Първо трябва да кажа, че и студентите, и преподавателите от Нов български университет са в основата на възстановяването на Световния фестивал анимационен във Варна. Някъде около 15 награди получи Фарът. Една от наградите, които са ми най-ценни, е наградата за най-добър студентски филм на възстановения фестивал във Варна за анимационно кино. Избрах Нов български предимно заради преподавателите, които преподаваха. Когато аз влязох за първи път в университета, това са професор Иван Веселинов, професор Андрей Кулев, Стоян Дуков, Слав Бакалов. Аз лично за себе си се чувствах много добре. Моите колеги, с които прекарах тези години, бяха точно от тези ентусиазирани и надъхани хора, които искаха фактически да направят нещо с анимацията и те го правят.
Студентите по кино и телевизия днес имат щастието да присъстват на поредното връчване на званието доктор Хонорис Кауза, този път на неповторимия Енио Мориконе. Току-що излизаме от един завършен проект, който е спортната зона. Едното е спортно игрище, второто е фитнес център. Нещотърсачи е студентски проект. Младежко предаване. Да, младежко предаване. С най-различни интересни рубрики. Имаме рубрики спорт, имаме мода, имаме забавни рубрики като стискалите, имаме гости в шоуто. Шок култура, рубрики от Нов български университет, които разглеждат културни мероприятия в университета. Ами аз първоначално бакалавъра записах музикален мениджмент и управление в изкуството, което в Македония го няма. И четох малко за университета и кое, как и цялата негова политика и ми харесваше, защото по някакъв начин дава свободата на студентите да се изразяват и кадъра, който е тук на професори, е доста много качествен. Ами, това е национален приз за студент на годината в направление хуманитарни науки. Вчера беше церемонията по награждаването и аз имах честта да го спечеля. Аз учих в държавен университет и като цяло не бях особено доволна от нивото на образование, което получих. Нов български всъщност ми беше препоръка от мои бивши колеги в Държавния университет, които също бяха отишли да учат в Нов български и ми разказаха как протича учебния процес, каква е връзката между учащия се и обучаващите го преподаватели и общо взето цялата концепция ме грабна. Ами всъщност в Нов български университет най-важното нещо за мен е това, че ти си личност. Имах възможността по време на моето следване, както да ходя на много интересни и полезни стажове, така и да работя в големите телекоми в България, което съвместно с теорията, която получавах там и практическата част, изключително добра симбиоза се получи в моята реализация. Не бих искал да отличавам който и да е от университетите в страната, тъй като смятам, че навсякъде се полагат най-малко усилия. Но може би различното в Нов български университет е, че те всяко едно ново нещо в страната стартира от там. Категоричен съм в това, че това е едно светло кътче на прехода. Когато реших да уча в Нов български университет, с което аз много се гордея и ще ви кажа защо не правя реклама на университета, имах възможност да се запиша в който и да е университет по света, включително. Като амбицията ми беше да завърша магистърска степен, малко или много ориентирана в икономиката. Не съм се записал заради дипломата, по-скоро заради знанията и интереса към проблематиката. Въвеждаха нови технологии през интернет за достъп до литература, която имаха, получаваха, събираха и така нататък. Духа беше отворен, нямаше специфичните канони. Вратите на университета са широко отворени по всяко време, за да може човек, който иска, да учи. Дистанцията между ученика и учителя е много къса. Каквато инициатива да съм имал тук, тя е успяла благодарение на привличането на хора и на съобразяването с тези хора. Този университет е дело на един екип. И това е фактически истинската радост, която аз изпитвам. Аз разбрах от малки неща и от по-големи неща, че определени работи, които по принцип съм мислил като интелектуалец за неосъществими, тук са напълно осъществими. Имам навик, като пример за малко нещо, да говоря за тоалетните на Нов български университет.
Тоалетните на Нов български университет са такива още от началото на университета. Не луксозни, но такива, каквито могат и трябва да бъдат едни тоалетни. С това ние доказахме, че това тук е възможно. Слагахме такива табла, на които тези, които имат нужда да пишат, затова, защото знаем, че в тоалетната младите хора пишат и нецензурни неща. Който иска да пише и пише спокойно. Но първото нещо, което постигнахме, е, че нецензурни неща не се пишеха. Пишат се разни други неща, след това лека по лека престана и писането на това нещо, защото да пишеш в тоалетната означава да даваш простор на свободата си, която ти е отнета другаде. А тук, в Нов български университет, такова нещо няма. Така че няма защо да отидеш в тоалетната, за да дадеш воля на онова, което не можеш да кажеш. Когато е чисто обаче всичко по еднакъв стандартен начин, никой не мърси. Мърси се за това, защото няма стандартно пространство, в което всичко е чисто. Когато всичко е чисто, ти никъде не мърсиш. Мърсиш тогава, когато искаш да кажеш с мърсенето, че ти се възмущаваш от другото мръсно, което е на другите места. From the very beginning, NBU was going to be different. First, it was a pioneer. It was the very first free university, and it was really designed to do two things. One was to bring the liberal arts concept and ideas, Western ideas, to the curriculum here. And the second one was to create a new generation of Bulgarians. Now, I think this is particularly important because this country is losing people at a terrible rate. And the mission of this university was to create a new generation with new skills aimed at democracy, the arts, the liberal arts, and to build the future. And it was the very first to do this. And I think it has done a fantastic job. Всеки път, когато минавам по тези коридори, откривам нещо ново. Обява, съобщение за събитие, за курсове, за какво ли не. Лавина от информация. Гледаш и правиш своя избор. Наистина, това място е извор на предложения, на съблазни, на обновление, на гъвкавост. Младите хора тук се чувстват специално. Вижда се, че имат увереност в себе си и надежда за бъдещето. Дай Боже, бъдещето им да е успешно. Вглеждам се в още детските им лица. Въпреки че излизат от сивотата и мърсотията на нашия преход, те са някак други, удохотворени. Станали са различни и успяват да реализират мечтите си на този малък остров на надеждата. Майсторските класове е нещо, което Нов български университет започна да развива през 2000-та година, най-напред с Райна Кабайланска. Поканихме в университета, за да започне един такъв първи майсторски клас. Оказа се така, че вече 14 години той действа. След нея Милчо Ливиев направи свой майсторски клас. По-късно и Людмила Ангелов. It was another honor to have the guy from Cuba. He's small, but he's making a big noise. And he knows how to swing. Because jazz is swinging, baby. Right? Винаги майсторския клас приключва с
голям гала концерт. Като част от майсторския клас, всъщност, това е в условията на майсторския клас, неговия регламент, винаги избирам по един участник, който най-ярко се е представил на всяко издание на майсторския клас и му организирам участие като концерт в рамките на фестивала, музикалния фестивал, който аз съм основал и ръководил вече 20 години в Толедо, в Испания. Аз влизам във вашата техника, за да ви помогна. Освен своето преподаване тук, тя има фонд Райна Кабаиванска за стипендии. Връчва стипендии след всеки майсторски клас и обучението на най-добрите от майсторски клас продължава след това в Италия при нея. Ваше превъзходителство, професор Богданов, дами и господа, на мен се пада честта и огромната и щастлива привилегия от ваше име да благодаря за тази вълшебна вечер, за този прекрасен концерт на оркестъра на Софийската опера, на учениците на Райна Кабаиванска и на Райна Кабаиванска.